Така. Добре дошли в моя канал. И не съм снимала видео доста време. Това ще ми е второто видео в моя канал. Но първо искам да ви покажа един човек. Това е една от котките ми. Казва се Дако. Не ме питайте откъде е името. Много си го обичкам. Ето. И имам и друга котка, която е... Не знам как да ви покажа. Ето там. И още една бяла, която е сестрата на бялото. В смисъл, белите са брат и сестра. Така. В това видео ще ви разкажа цели 30 факта за мен, които може би знаехте, но може би не знаехте. Така, да започнем с първи факт. Първо, чайте преди да започна. Долу в описанието ще оставя линк към TikTok-а ми, към Instagram-а ми, да ме последвате и там. Имам два профила в TikTok, един с над 1000 последователя, който най-често го използвам за лайфове. И ако имате желание, напишете в коментарите дали искате да пускам лайфове в TikTok. Така. Имам алергии към пчели, оси и круши. Като бях малка, може би да съм била на 5 или на 6, ме ожили... Буквално помня, че даже бях в спешното. По ръката, мисля, че или на тази, някъде ей тук. Ме беше ожилила пчела, при което се подух цялата. И трябваше да ходя в спешното. Но сега алергията е поспаднала, което съм благодарна. Но единството, което трябва да направя, когато получи такава алергия, е в смисъл само към пчелите и усите, само да се намажа с алергозан или да пия някакъв хапче алергозан. Но тази към круши веднага трябва да хода към болницата, защото е много силна. Имам страх от тесни пространства и височини. Просто не знам на какво трябва да се дължи това нещо, но имам си го този страх и почна да получавам. Стигало се да получа и гърч, което не е окей. Номер 3 е, че когато съм била на 6 месеца, са ме открили луксация на лявата ябълка на крака. Това е точно... Сега ще ви го опиша. Това е леглото на ябълката, но това е ставата. И вместо да си стои да ето тук, тя е изкарана. Тя просто е излезнала. И това също точно поради тази причина се дължал, че аз съм била с един по-къс и друг по-дълъг крак. Много е странно било и съм носила 6 месеца каиши. Така, номер 4. Пуша от края на 7 клас, което в смисъл не е точно за хвалене, но просто точно между двете матури тази година учебна става точно 5 години. Точно към края на учебната година става точно 5 години, откакто аз пуша. Матурите бяха на 16, на 18, аз съм пропушила на 17. Нещо такова. Нещо имаш. Точно между двете матури просто. Лято на... Това сега е 5 факта. Че лято на 2016 година се бях обезводнила. И... Даже помня, че може би 1 месец бях обезводнена. Лекарката искала мама да ме кара в болница, обаче майка ми не се е съгласила. Знаете ли какво? Ще се преместа малко по-насветло. Да, тук е по-светло. Тук това преди малко. Дачи! Бибинка! Бибинка! На 2 години ми е котката. Така. Както казвах, лятото на 2016 се бях обезводнила. И навънка ли искаш, мамо? В момент само да го пусна. Така. Конвекторът ми. Тъй като нямам някакъв климатик или парно в стаята, с това се грея. Така. Казах това за
обезводняването ми. Така, сега. Винаги съм живяла бедно. Никога не съм била някаква богата, но винаги сме успявали да скълъпим двата края. И даже за това се благодаря, защото не съм като много момичета, някаква разглезена и да съм само на мама и на тати парите. Което, добре. Даже и всяка стана носи след 2 месеца почвам работа и си гледам живота. Да. Така. Не мога без човек до мен. Това е фън факт за мен, защото винаги съм била с някакво гадже. Най-големият период, в който съм нямала гадже, е бил 2 месеца. Да. Но не говоря само и за гаджета. Винаги трябва просто да има човек. Не част от семейството покрай мен. Защото правя постоянно някакви глупости. Дали ще е гадже, дали ще е най-добра приятелка. Просто трябва някой да седи до мен и да ме контролира. Между другото, играчките ми. Сега чак се сетих, че се вижда в видеото. Забелязах просто. Научих се да готвя на 8 години. Тогава се научих да готвя най-прости неща, като леща, боб, някакви супи, те такива неща. Но от близо 5 или 6 години. Реално на 8 съм била преди 9 години. Сега съм на 17, да. Не. Оле, не мога да смятам. Да, преди 9 години. И реално, може би няколко години след това съм се научила да готвя и най-различни кухни, най-различни държави. Просто обожавам да готвя. Кухнята е като мой втори дом. Любимият ми сезон е зимата. Обожавам зимата. Мразя лятото. Не знам, просто мразя лятото. Обичам зимата, студените дни най-особено, защото като завали един хубав сняг, отивам да тупам сняг. Това звучи се едно, отивам да тупам бело. Но това няма да го обсъждаме сега. Просто обичам, така като навали един хубав сняг. 1 метър, примерно. Да отида да си игра с снега, да си фърлям някакви кълбапа към сестра ми, защото тя без това е по-маничка и тя много е забавно. Така. Като малка, може би съм била 5-6 клас. 4 даже. Имах свръхнаднормено тегло. Защото бях 1,50 м или 1,55 м. Аз съм сега 1,58 м, така че не виждате голяма разлика. Може би, щом съм сега до тук, тогава да съм била ето до тук някъде. Колко съм в момента. И аз съм била 1,50 м и съм тежала 90 кг. Буквално съм яла всичко, каквото ми падне пред очите. Даже, смисъл в момента, нали, отслабнала съм. 60 кг съм, 60-62-3, така си поддържам от както почна лятото. Но винаги ми е тежало това, защото винаги съм получавала някакъв тормоз над мен. Малко съм болна, ще ме извинявате, че кашлям. При което майка ми ме е напънала да отслабна. И аз съм отслабнала. Даже мисля още да отслабвам. Да стана поне на 50 кг. Ще съм крайно благодарна. Така. Зодия Водолей съм. Значи, обичам си зодията. Това ми е... Обичам я тази зодия, бе. Гаджето ми в момента ми писа. Що ми пишеш, бе? Знам, че гледа това видео и затова го казвам.
Значи, обожавам си зодията просто. Това е най-прекрасната зодия. И никой не може да ме оспори с това нещо. Аз си вярвам на думата. Така е. Така. Момент. Така. Ето така. Повече се виждам. Мале, косата ми върна пораснала. Един от фактите тук пише нещо за косата. След малко ще го прочета. Така. Даже за зодията. Много се дразня, като някой говори за зодии и почти никъде да не се споменава моята зодия. Защо? Защо? Все едно това е някаква зодия аутсайдър. Това го мразя. Така. Гримирам се от 4-ти клас. До 6-7 клас беше само безцветен гланц и спирала. Много лека спирала, дори не се виждаше. Но 8 и 9 клас почнах сочни линии, гримове, мигли. Даже в момента съм с изкуствени мигли, просто съм ги залепила на моите мигли. Това са на снопчета. Ох. Така, както и да. Имам лабави капачки от рождение. Изглежда, че откакто съм се родила, това даже доктор го е бил казал на майка ми, когато съм била с луксацията. Реално капачките ми... Това просто си е отражане. Това дори не може да се оправи. Това си е като... бенка на лицето, така да го кажа. Между другото, това е 13-ти факт. Просто факт е, че аз имам лабави капачки. Това е защото аз бях на ядрено магнитен точно преди една седмица. Малко повече от една седмица. И в сряда майка ми занесе изследванията на лекаря, който ме лекува. Който е същия, който ме е бил с луксацията оправил там. И той казал, че трябва да имам някаква като течност в коляното, не мога да го обясна, която я нямам. И трябва да носа... Всъщност сега ще ви покажа. Тази на коленка. Трябва да съм в момента с нея по принцип. Ме мързи да слагам. После трябва да я сложа. Това е само за през деня. Реално коляното е ето тук. На това защитото. А това е отзад. И трябва да стоя с нея. А отвътре е много странно, защото не знам, чайте сега ще ви покажа. Отвътре е ето това. Това тук си коляното. Така, само да я обърна. Трябва да седа с това нещо 2 месеца. Трябва да взимам нещо като ампули, които се слагат в принцовките. Не да ми се бият в коляното, но просто да ги пия. Самото лекарство явно се пие като сироп, не знам. По 1 на ден. Лекарството е доста скъпичко. В смисъл 40 лева. Но пък са 30 капсули. Така че, да. Трябва 2 месеца да пия това лекарство. 2 кутийки. 1 кутийка за 1 месец. Така. И реално сега през коледната ваканция също трябва да отида при моят лекар да ми бие спринцовка и в двете колена. Като в болното ми коляно, лявото, ще ми сложи 2. Ще пукна. Аз получавам паникатаки от игли. Мразя игли. Даже не мисля да се татуирам. Така. Падам си по окултни неща. Това е 14-ти факт. Значи, обожавам оракулските неща, кристали, не тези, дето ги шмъркате или нещо такова, но просто някакви камъни и така за разкош. Даже ето това тук. Там имам закачени миди. Направих си коронка от някакви маниста. Също имам свещи ароматни.
Просто обичам окултните неща. Примерно таро карти. И най-различни такива. Получавам паник атаки или нервни кризи. Това е 15 факт. Това ми се зароди от баба ми, тъй като Бог да я прости, януари месец речи стават 4 години. Ох. Проблема беше, че тя получаваше множество инсулти. И си мислихме, че са микроинсулти, но те са били чисти инсулти, които я удриха в очите. Както в момента баща ми, даже в момента баща ми беше днеска в ТЕЛК. Да му кажете процентите. Просто така я беше хванали... чайте, че не се изразих хубаво. Така я бяха хванали тези инсулти, че тя ме обвиняваше за неща, които аз не съм направила. Реално майка ми и баща ми отиват за работа, примерно през лятната ваканция, и нас с сестра ми ни заключват. Или заключват нея. Просто тя не беше с всичкия си. И не я упреквам, нито я обвинявам. Но буквално тя ме малтретираше, биеше ме. И оттам се стигнаха паник атаките, нервните кризи. Но сега, нали, доста нарядко. Буквално имало на моменти, когато от нищо, буквално почвам да получавам да трепера цялата и от тука надолу ръцете ми просто е така застават и не мога да помръднат. Или почвам да трепера цялата. Не мога да си поема въздух, което, нали. 16 факт за мен, доста съм чувствителна. Буквално мога да рева от всичко. Даже някои ме оприличават като зодия рак, но нямам нищо общо с рак. Просто съм си зодия водолей и съм много чувствителна. Водолей. 17 факт за мен. От малка мога да рисувам много добре. Даже в момента гардероба ми е облепен с някакви рисунки, дето аз съм ги правила в момента. Това е гардероба ми. В смисъл, малко трябва да се доближа, но... Да. Рисувала съм ги доста. Бомбонки. Обожавам бомбони за това. Ето, тук. Яките има малко, но... Да. Така. Занимавам се с ногти от 5 месеца. Даже скоро ще записвам и курсове. Това е 18 факт. Така. Обожавам ногти. Аз просто... това... Може би... Значи... Юни или юли месец. Бях на море. Във Варна, при брат ми. Най-големия ми брат. И... След като се върнах, говорех с нашите, поръчаха ми лампа, поръчаха ми електрическа пила, поръчаха ми гелове, поръчаха ми гел-лакове, поръчаха ми много неща. И почнах се уча от видеоуроци в YouTube. И от Instagram, там като ми излизат, схващам ги доста лесно нещата. Даже ще ви оставя някъде по екрана снимки на моята работа. И долу в описанието ще ви оставя линк към страницата ми за ногти. И да, ако искате да разгледате по-обстойно. Винаги съм искала 3 деца. Това е 19 факт. Не знам дали се дължи, защото майка ми има 3 деца. Майка ми са 3 деца. Не знам, може и от това да ми е някакси повлияно, но аз просто искам 3 деца. Да, да се виждам цялата. Просто, но пък някакси може би и едно дете ще е добре, защото няма да ревнува от другите и всичко ще е за него. Не знам. Така. Мога да плета на кука или на шишове. Мисля, че бях на 6 или на 7. Майка ми тогава много плетеше.
нали, като казвам много, много в един определен срок. Спира за много голям интервал, примерно, плете 2 дни без да спре. Само това прави, примерно някаква събота или неделя. Но след това може да не плете с 5 месеца. И имаше един такъв период, който тя беше плела доста дни. И гледаме какво прави. Чуда се и аз искам да се науча, бе. При което тя ме научи. Като искам да уточна, че на една кука мога от 6-7 годишна, но от шишове мога от няколко месеца, тъй като тогава ми беше трудно, но сега почнах да ги схващам нещата. 21 факт е, че всичко си записвам. Независимо дали ще когато ходя на пазар, какво ще взимам. Когато някой ми каже нещо, аз веднага трябва да си го запиша, нещо да е важно. Примерно, ако искам си взимам някакви гелове от сайтове, от такива неща, винаги записвам марката, сайта, всичко. Всичко просто трябва да се записвам. Или на лист хартия, или в телефона. Даже си вода и дневник, в който си записвам какво съм правила през деня. Така. 22 факт е, че не ползвам фондютени, но ако имам мерак, ползвам коректор. Фондютени много рядко съм използвала преди. Още по-рядко пък и коректори. Но ако ми скимне, само да отида до Лилито, да си взема един коректор, ще си го ползвам докато не ми свърши и после ще си взема чак след година. Просто имам изчистена кожа. Даже това е следващия факт, че аз през целия ми пубертет нямам и една пъпчица. Можете да видите, че кожата ми е изчистена. Нямам пъпки. В смисъл, хората на моята възраст или малко по-малки имат доста пъпки. Както и моята най-добра приятелка. Буквално тя е. Видали и пъпките, искам да ги стискам. Обожавам да стискам пъпки също. Това е фан факт. Така. Обожавам да цепя дърва. Преди около 2-3 години брат ми ме научи. В смисъл, как да фана брадвата, как да си отпускам ръцете, кога трябва да го направя, как да застане даже и дървото. В смисъл, аз просто някакси харесвам ми. Нищо лошо. И без това съм си от село, така че не виждам наистина нищо лошо. Имам слаба имунна система, даже в момента съм и болна. Добре. Буквално лекарката ми миналата седмица ми каза, че проблема ми е от гърлото. Даде ми лекарства. Не ми действат тези лекарства. Вчера бях при нея, утре също съм при нея, защото утре иска да ме види отново. Вчера бях при нея и тя каза да продължа само с 2 от лекарства, антибиотика и единия сироп. Добре, продължавам само с тях, нали? Но кашлицата ми е отвратителна. Аз буквално събота вечерта, значи днеска е вторник вечерта. Събота вечерта аз не можах да заспя. Аз до 1:30 вечерта стоях, защото легнали, буквално се ме задушава нещо и не мога да дишам. И тя каза буквално, че правя като спазми, като пристъпи и каза просто да си взема помпичка за астматици и ми предписа лекарство за тази помпичка и трябва просто да си го взема след 1-2 дена. Но тя ме беше питала дали пуша и аз казах, че почти не, което наистина в последно време аз почти не пушах. И тя каза спри цигарите. Добре, ще ги спра, но аз буквално от вчера цигара не съм палила, но паля си айкос, което ще ми помогне до някъде, а след време ще си почна само на вепчета и така ще спра цигарите. Така съм го обмислила. Така. Обожавам камъни и кристали. Това е към окултните неща. Като цяло, това вече го казах. Просто обичам някакви кристали, примерно кристал, аметист, други такива някакви кристали, просто така да си ги закача някъде за стената, да си стоят,
да блестят и да ми разкрасяват стаята реално. Така. Имам 3 котки и 1 куче. Едната ми котка вече я показах. Мисля, че съм я показал. Да, показах ги. 2 от котките. Кучето ми е баронче. Като е женска, мисля, че е на 2 или на 3 години. Значи имам я от година и половина, а когато я донесе брат ми от неговия шеф, тя беше на година. Значи е на 2 години и половина. Ох, майко. Така. Почти предпоследен факт. Не обичам да пия кафе. Много рядко пия кафе, но това кафе трябва да е с много малко кафе, много мляко, да има сметана и много захар. Изключително много захар. Така. Предпоследен факт. Никога не съм имала дълга коса. Буквално стигала ми е до... Даже е малко по-късно от това, което е. Защото винаги ми е била някъде ето до тук. А сега даже ето тук. В смисъл. What? Изправена е. И аз почти се я изправям винаги. Мразя си косата, защото ми е много къдрава. Буйна и... не е за гледане. И последен факт. Мразя златни бижута. И не нося такива. Просто мразя златото. Значи, имам позлатени пръстени и герданчета, но много рядко ги слагам. Те са само позлатени, но имам и неща, които са от чисто сребро. Но нямам неща, които са от чисто злато. Затова казвам злато, не позлатени. Така че, да. Това беше видеото. Може да ме последвате в Instagram, в TikTok и в двата профила. Ще оставя линк долу в описанието за профил ми стоките, ако искате да видите работата ми по-обстойно. Така че ще се видим, когато ми скимне за ново видео.